Богати обнищаша езавка аша, зискающий же Господа не лишаться всякого блага. Богатите огладняха и ожедняха, а тези утасят Господа, няма да се лишат от никое благо. Спаси, Господи, благочестивият и Христове православен наш български народ, Его запази под Твоята закрила в нея. Амен. Спаси, Господи, поне православни християни, които стоят тук и Ти се молят. Амен. Спаси, Господи, поне всички православни християни, тези, които ръководят, трудят се и се възпитават в тази детска градина. Дарува им телесно здраве и душевно спасение и към това християнско ще се във всичко милостта. Амен. Спаси, Господи, помилуй всички онези, които ни обичат и които ни мразят, слугуващите наши братя, онези, които са тук и които поважителна причина отсъстват. Амин. Молитва ми, Свети Отец наши, Господи Исусе, Христе Боже наш, помилуй нас. Амина. Амин. Че да, честито ще кажа на всички за това, че наистина, слава Богу, с помощта на всички, които са по веригата, това учреждение е факт и вие ще може да полагате своите усилия в една по-чиста, нова обстановка, ще може да възпитавате децата си в тази нова обстановка, а и не на последно место нашите деца ще бъдат най-печеливши от всичко това, че ще имат нови условия и ще им бъде по-уютно, по-топличко и по този начин наистина може да градиме това, което всеки един от нас нарича бъдеще на България. Децата ще следват добра среда. Пожелавам на всички вас чада най-вече здраве. Гледам най-вече вашия ръководител, защото на него кръста му е най-тежък. Независимо, че той е ръководител, който трябва винаги да почитате, да уважавате и да разбирате, че наистина кръста му е най-тежък. Но все пак, вие сте едно голямо семейство всички. А когато говорим за семейство, независимо, че подчертаваме кой каква роля играе в това семейство, все пак говорим за едно нещо наречено цяло. То е наистина факт, че е цяло тогава, когато има разбирателство, когато има любов, когато има здраве, търпение, смирение и тогава и резултатите в такова семейство са на лице. Аз пожелавам на добър час на всички вас и казвайки ви думите за едно семейство, за голямо семейство, не случайно давам пример, наистина да бъде винаги във вашето съзнание, за да може ние всички, които сме отстрани на това семейство, да виждаме резултати и ние тогава с трезен разум ще допускаме, че те са факт, защото има любов, разбирателство и мир в учреждението. Пожелавам да е факт и наистина децата да израстват с любов и грижа тук.
Успех и на добър час ще дай. Давайте сега вас първо да полъса. Спаси, Господи, люди Твоя и благословие достояние Твое, поведи православному българскому народу, над сопротивния даруя и Твое собрание.